Българио, на живи и на мъртви. Българио, с безброй баташки църкви, с гробища и с паметници светли, с този жертвен въздух, който свети на тебе вечно, като вечен огън. Аз искам да те събера в стих. Не мога. Аз искам цялата да те прегърна. Ръцете ми не стигат. Как да върна това, което ти си ми дарила? Не мога. И пред братската могила, пред Шипка и пред Волоколенича. И без да казвам колко те обичам, с една сълза, кървава и страшна, за цялата ти обич се отплащам. Сълза от радост и скръб пролана, сълза, в която ти си цяла сбрана. Чухте Българио, на живи и на мъртви, от Дамян Дамянов в изпълнение на Мила Лаковски. Уважаеми дами и господа, в ранната утрин на 22 септември, на далечната 1908 година, общинският барабанчик на Старопрестолния град разнася новината за неочаквани височайши гости, пристигнали с нощния влак Русе-Търново. Народът се стича към порутената, но заредена с символика църква Свети 40 мъченици, за да види княза и министрите. След отслужения молебен и много ялета е прочетен манифеста, написан от министър-председателя Александър Малинов, с който княз Фердинанд обявява независимостта на България, а себе си за цар. По спомени на очевидци, последвалите овации разлюляват атмосферата и цялата околност се препълва с величествен кипеж от звукове. Веста бързо достига до всички краища на страната, където се провеждат радостни шествия и празнични топовни салюти. Макар и формален, актът от 22 септември превръща България в пълноправен член на международната общност и дава надежда за постигането на национално обединение. Обявяването на независимостта е едно от най-големите постижения в историята на народната ни дипломация, проявила търпение, съчувствие, самочувствие и политическа зрялост за сбъдването на съкровената мечта на българите да бъдат равноправен член в семейството на цивилизованите народи. Днес честваме 116 години, откакто страната ни обявява своята независимост. Онази висша ценност, завещана от предците ни, отстоявана под знамето, на което е изписано свобода или смърт. Към този вълнуващ момент ще ни върне Виктор Златеков, ученик от средно училище Васил Левски Троян, с изчитане на отказ от манифеста. Въодушевен от това светло дело и да отговоря на държавните нужди и народно желание. С благословението на Всевишния прогласям съединената на 6 септември 1885 година България за независимо българско царство. И заедно с народа си дълбоко вярвам, че този ни акт ще намери одобрението на великите сили и съчувствието на целия просветен свят. Да живее свободна и независима България! Да живее българският народ! Давам думата за слово на професор доктор Янаки Стоилов, конституционен съдия. Уважаема госпожо Михайлова, кмет на община Троян, уважаеми общински съветници, офицери, сержанти, войници, млади музиканти, уважаеми троянци и гости на Троян. Днес сме се събрали, за да отбележим деня на българската независимост, като почетем паметта на троянци, загинали във войните през миналия век. В чествания
като сегашното, не трябва да премълчаваме или преиначаваме важното от историята. Затова припомням, че без освобождението и съединението нямаше как да има независима българска държава. Преди 116 години правителството и князът умело използват международната конюнктура, вече постигнатото помирение и сближаване с Русия и анексирането на Босна и Херцеговина от Австро-Унгария, за да направят следваща решителна крачка към утвърждаване на българската държавност. Така, България от васално на Османската империя княжество се превръща в царство, т.е. в суверенна държава според националното и международното право. На днешния ден обикновено се произнасят патетични речи за независимостта. Те обаче не дават отговор на горчивия въпрос: защо, след като преди повече от столетие сме отхвърлили формалния васалитет, допускаме за дълги периоди да живеем в фактическа васалност? Защото само истинската независимост отваря пътя към свободата, а те двете изискват отговорност от всички нас. Давам си сметка, че нито свободата, нито независимостта са абсолютни. Дори и най-силните държави са длъжни да се съобразяват с интересите на другите, защото в противен случай възникват международни конфликти и опасност от войни. Затова ние трябва да се ръководим от принципа да отстояваме последователно нашите национални интереси, като отчитаме и чуждите. Дори само тези, които отчитат многопосочните зависимости, могат да бъдат относително независими в днешния свят. Независимостта на държавата изисква тя да бъде защитавана от народа. Можем да намерим много свидетелства и те са в славните страници от нашата история. Красноречиви са примерите от много от войните в 34-ти пехотен троянски полк. В мирно време неговият гарнизон е в Ловеч, но той е наречен така поради факта, че повечето от войниците са от троянския край. Паметни остават страниците от сладните битки при Одрини, Чаталджа по време на Балканската война и при Дойран по време на Първата световна война. Един от хората, участващи в тези сражения, младши подофицер Цочо Пенков, в предсмъртните си часове пише: не отстъпихме нито крачка назад. По този начин мнозина проявяват себеотрицание, подложени на тежкия артилерийски обстрел и пехотни атаки от страна на една от най-добре въоръжените обучени армии – британската. Подобна е картината и по време на Втората световна война в боевете при Косово, Бела Паланка и специално срещу доброволческата елитна СС дивизия Принц Ойген. Във възхвала на войните капелмайстори на полка пишат бойни маршове, сред тях е
и Панайот Пипков. Вдъхновен от смелостта на фелдфебел Иван Ковашки, той пише марша «Весели в боя», който става церемониален марш на българската армия. В друг марш «Троянци» се казва: «Балкански чета на славни деди, през сурви и скали летим кът гордите орли. Троянци, ние сме славен полк». Патриотизмът има своите местни измерения и те личат от имената на много хора, които са наследници и днес на тези фамилии. Но патриотизмът не е само местно дело. Достатъчно е да споменем в тази връзка името на главнокомандващия генерал Владимир Вазов или на Гео Милев, който е зачислен като взводен командир в една от ротите на 34-ти Троянски полк. Той пише импресиите при Дойранското езеро и ужасът на огнения бой. Ето всичко това показва тази сплав от воля, от последователност, от саможертва. Историята трябва да ни сплотява, но тя е и път, по който се движим, търсейки отговори на актуални въпроси. Как да развиваме местното самоуправление, без да пренебрегваме държавните интереси? Как да пазим националната идентичност в глобалния свят и участвайки в Европейския съюз? Как да постигаме независимост, без да губим своята свобода? На всички тези въпроси ние трябва да търсим отговори и да подкрепяме хората, които дават решения на тях. Да не е честит Деня на независимостта, да пребъде нашето отечество Република България. Честит празник! Днес отдаваме почит в знак на признателност на онези, които дадоха живота си в освободителната борба и отвоюваха независимостта на България. На почетен кърл пред паметника на загиналите във войните троянци са военнослужещи от военно формирование 24-430 Троян. Венци и цветя на признателност ще бъдат поднесени от името на... Военно формирование 24-430 Троян. Община Троян и Общински съвет Троян. Професор доктор Янаки Стоилов, конституционен съдия. Политическа партия ГЕРБ Троян. Българска социалистическа партия Троян.
Политическа партия ВМРО Троян. Музеи на занаятите Троян. Народно читалище наука 1870 година Троян. Районно управление Троян. Средно училище Свети Климент Охридски, Троян. Средно училище Васил Левски, Троян. Национално училище по приложни изкуства професор Венко Колев Троян. Професионална гимназия по механо-електротехника академик Ангел Балевски Троян. Основно училище Иван Хаджийски, Троян. Моля с едноминутно мълчание и свеждане на глави да почетем паметта на загиналите за свободата и независимостта на България. Честит празник, Троян! Честит празник, България! Очакваме ви на площад Възраждане, където празничната програма продължава с изпълнение на танцови състави от всички краища на страната. Благодарим ви!